И какво става, хора? Днес ще направим ревю на сървъра DRC-Knife. Това е моят хом. Опа, аз пък. Спаун. И ще отидем на спаун. Така, това е едно обикновено ревю. Тук да кажем. Това е спаун. Да гледам ларповете. Така. Ларп. Почваме с ларп Ambrose. Ambrose. Така, чакайте само да си намаля звука, че ме дрязна тези кокошки. О! Къде са амбилите? Добре, хора, има някакъв бъг. Ще кажа на админа. Така, да минем към следващия ларп. Бариери. Просто ще изтичам от тях. Те са и тук. Ето тук са бариерите. С тях може да си купувате, ето и аз имам даже бариери. Ще ви покажа, че работи. Ето, 3 бариери. Ето, може да си купите. Но аз събирам за най-голямата награда. Така, да продължаваме. Warp Crates. Които са... Това тук са Warp Crates, но нищо. Чекайте само. Yes. Трябва да отида до холма за малко, да си взема малко храна, че не мога без храна. Трябва ми малко легендарки. Ето. Warp Crates. Да се връщаме към Warp Crates. Така, това е Warp Crates. Наградите са 10к, 20к, 30к, Kit Elite, Kit Spartan, Kit God, Kit King, Super Golden Apple 15 броя, 5 Crate Kia и Kit Emperor. Така, да преминаваме към следващия Warp Enchanting. Той е най-обикновен Enchanting. Warp End. Така, отиваме на Warp End. Да ви кажа, онъра на сървъра е JumpBG. И да се събнете и за него все пак. Не може, трябва и за него. Пошънки. Yes. Не трябва да си хем. Това продават всякакви пошънки. Ето да видите, че работят. Всичко работи. Аз ходих на PvP. Нищо, айде ще издържим 5 минути невидимки. Следващия Warp е Warp Event. Евентите се провеждат всеки ден от 20:00 и много яки евенти, има много видове евенти. Днеска аз не присъствах. Така, преминавам към следващия Warp, който е Warp Food. От него може да си събирате храна. Ето го Warp Food. Това е на спауна. Така, това е спаун. Тук следващия Warp е Warp FPS. Warp FPS. Това е Warp FPS. Сега ще ви го покажа. Много е яко. Това на този Warp е забранен. Това се наказва с махане на правата. Така ми казаха на мен. Ето тук се изписва Top Kills, на кое място е в убиването. Warp Info. Това е следващия Warp Info. Това е за резиденция. Може да спрете клипа на пауза и да си ги прочетете. IP в описанието. Auction. Това е начин как да си продавате неща. Спирате с клипа и си гледате.
Може да смените скина си с скин change име. Да, това всеки го знае. Така, капаните, ето ги тук правилата. Капаните са забранени бан 10 дена, не спомете в чата мют от 10 до 60 минути, не посетите от админите наказание мют 2 часа, нямате право да правите PvP арени бан 7 дена, спаменето на томбили през 10 минути, иначе мют 40 минути, не си говорете на Way мют 40 минути, не пишете Scaps мют 15 минути, спамете на други сървъри спамене на други сървъри бан перманент. Един бан 4 дена, втори бан 7 дена, трети бан 10 дена, четвърти бан 20 дена. Забранено да се телепортирате и да килвате, ще бъдете баннати. Така, да продължам. Ако заплашите с Food DDoS, ще бъдете баннати перманент. Ако направите рейс на някой ларп, бан 30 дена. Така че гледайте това на едно направите, за малко аз стях да го направя. Така, следващия ларп е ларп кандидатури, който всеки го знае. Ларп парцели. Ларп парцели, всеки го знае. Там си строите разни неща, никой не ви безпокои, просто си отивате на хомчето. Това е ларп пранк, нещо като лив, се слагат листа и трябва да се почват да се чупят. Така да минаваме към следващия ларп, който е ларп PvP. И аз още не съм се бил много, имам само 5 кила. И така, това е ларп PvP. Той са фулките, не ми харесват. Зато ще направим те. Така, ето, вече даже са проверят някой. Това е PvP дупката, мега яка според мен се е получила. Така, ето е PvP дупката, много яка. Honor е Jumper BG, пак да кажа. Правен, не е копирана от никъде, правена от екипа на сървъра, от админите, модераторите, от всички на по-рост. Следващия ларп е ларп Rules, който вече го видяхме. Ларп Shop. Аз вижте колко пари имам за толкова кратко време. 107к, защото само продавах. Тук може да си купувате полшанки. Всякакви полшанки има. 36 секунди. Така, тук има всякакви айтеми. Сетове, брони, и тъй нататък. Тук имате блокчета. Тук имате по-важните неща, само такива продавах и забогатях. Това е Trap Chest, не се лъжете, това е Trap Chest, ето. Trap Chest. Така. За малко ще спра клипа. И така хора, върнах се, свърших си работата. Това беше от Warp Shop. Следващия ларп е ларп SMS. Ларп SMS, извинете. Така, да се наместя. Това е ларп SMS. Чакай да намерим най-ефтиния, къде беше. Ето. Елит. Къде е отишъл елита, бе? Какво? Нищо. Елита беше левче. Това е кит Спартан също. Ранг. Чемпион ранг. Ето ги, те са се бъгнали. Ето го. Елит ранга струва 1 лев. Той да репер, фит, PV1. Той юзерите имаме PV1. Ето. Малко така. PV1. Kit Member Plus, Kit Elite, Back, тъпа here. Извинете, тук Чакайте, ще спра за малко клипа. И така хора, върнах се, извинете за кратката пауза. Това беше Kit Elite. Ето, това е самия кит. Protection четворка. Така, следващия кит ранг Спартан. Той струва 2 лева. Той дава команди feed, fix,
Workbench, тъпа here, PV1 до 3, Kids Part-Time, Back. И ви дава Protection 4. Много хубав ранг, който аз ще си закупя. Затова спаузна клипа да говоря с админа. Champion ранг. Той струва 4 лева. Той дава Workbench, Head, Clear Inventory, Unclimbed Home, Helkin, Champion, тъпа here. И той дава Protection двойка. Той заради тези неща. Извинете. Кой друг не писам само? Да. Извинете. Така да преминаваме. King Rank. Той струва 5 лева. Той дава Color, Chat, Fly, Silk, Touch, Pick. Всички команди плюс всички китове са в този ранг. Ето, той ви дава Protection 4. MVC, Set, Home 6, Fix. Направо много хубав кит. Emperor ранг. Той е нов. Цена 10 лева. Feedback Time. Всички команди плюс всички китове. И ви дава Protection 4. Така, Skype Support. Skype ще бъде в описанието на клипа. Така, следващия Warp е Warp Sprint. Няма за какво да го показвам. Warp Trade. Така, на него може да трейдвате. В смисъл, ето ги кабинките. Отивате там, разменяте си с този, който е оттатък. Така, тук си трейдвате, давате неща, примерно една кожа, той ви дава разни неща и вижте тук какво пише. Снимай клип. Опитвайте се да снимате клип. Намерихме си айтемки. Да, очаквайте поредичка в този сервер. По принцип има по много хора, но все така, спаун. Това беше от мен, хора, и само да отидем на спауна. Така. Вековно да свършим. Ето това беше от мен. Аз бях Итано PvP и до следващия път. Чао!